Слави, приятели, благословение да бъдете. Добре. Искам просто да започнем с нещо, което да направим. Вижте, днеска светът търси мир. Бих казал, защо търсим мир в усилени времена? Когато дойде времето на мира, не сме го потърсили. Но когато дойде усилните времена, почваме да търсим мира. И това нещо много ме докосна, като Бог ми казва, има в четвърто царе, мисля, че се намира това нещо. Когато ви дойде, Езавел каза, с мир ли идваш? Може ли когато вече греха избълва, греха пораства, греха почва да се разширява, просто да казва, с мир ли идваш? Просто искам да го знаете, че мира на Господа е в волята му, в смирението. Мира на Господа е в това да носиш кръвта на Господа. Мира в Господа е да стоиш в истината, да не се отклоняваш от нея. Вярвайте, че не търсете мир, казва Библия, а Библията без това освещение. Просто искате Бог да ви освети, за да се движите в Неговата воля. Движете се в Неговата воля. Движете се в Неговата воля. Кажи Твоята воля. Твоята воля, Господи. Не моята, Твоята, както Исус каза. Ако е възможно да отмине тази чаша, искам да го пеем всичко това, което говориме, да кажем. Просто да бъде това, което пееме, да го живееме, не просто да го говорим, а да го живееме, да кажеме, то да бъде в живота ни. И днес ако гледа света в нейната си сила, ако гледа света в нейния си мрак, ако гледа света в неговата си тъмнина, искам просто заедно да кажем, заедно просто кажи, дори тъмнината и проблемите да дойдат върху теб, кажи, Твоята светлина.
casa, um tisquisleiro do canto.